Телевизия спечели голямата награда на 7-я международен филмов фестивал Балфест. Продукцията България на световното изложение в Шанхай участва на престижната проява заедно с още 104 филма от 24 държави. С голямата награда Камера Рейдас за високи художествени качества и внушения по фестивалната тема се награждава документалния филм България на Експо 2010 Шанхай. Автор е Екатерина Кючукова, Пловдив. Нова българска телевизия. Филмът е на Катя Кючукова, Николай Караманов и Емил Иванов. Анимацията на надписите в него са дело на Краси Апостолов. 26-минутната продукция разказва за родното ни участие на световното изложение в Шанхай. Българският щанд там е разположен на площ от 324 квадратни метра от общият европейски павилион. Участието на страната ни бе организирано от Международен панаир Пловдив, а 14 юни бе денят на държавата ни в Експо 2010. Преди всичко с професионализма си. Рядко виждаме един филм, който да е толкова въздействащ и толкова да грабва и сърцето и душите на хората. Показа присъствието на малка България на едно световно изложение. Светът научи за България и светът видя какво е България. Искам да благодаря на господин Георги Гергов, който ни се довери да направим този филм и ни даде тази възможност. Искам да благодаря специално на оператора Николай Караманов, с когото бяхме в Китай. Заснехме за 2 дни и половина не само националния ден, но и се постарахме и да обхванем мащабите на световното изложение в Шанхай. Специални благодарности за професионализма на монтажиста Емил Иванов, който направи невероятен филм, и освен това искам да благодаря на всички колеги, които помогнаха този филм да се случи. Да прави все така хубави филми, които да се гледат. Нови филми и нови успехи и нека отново да видим нейните филми на Балфест. Нашите зрители още следващата седмица ще могат да видят нашата работа в предаването Панаирен калейдоскоп, където ще ги запознаем с новостите по откриващия се на 27 септември Международен технически панаир. Наред с успеха за Нова българска телевизия, журито на Балфест отличи още 14 продукции. Може ли пластичното